и нейната подгласничка Росица Иванова. Преди да започне ритуала, госпожа Даниела Коева, заместник кмет на община Казанлък, има думата да поднесе приветствие. Уважаеми казанлъчени, честит Еньов ден, честит ви най-мистичния и най-повратния ден в годината. Пожелавам ви много здраве, да сте се събудили по изгрев слънце, да сте набрали най-лековитите билки, да сте отмили в лековитата вода, еньовска вода, всички болести и в остатъка от годината да се радвате на здраве и да бъдете доволни. С честването на този ден завършват празниците на град Казанлък, фестивала на розата. Град Казанлък е един от малкото градове в България, който чества фестивал на розата, който продължава почти 2 месеца. За нас е удоволствие да ви обявим, че всяка година този празник става все по-мащабен. В град Казанлък пристигат все повече туристи и събитията, с които е наситен празниците на розата, стават все по-многобройни и все по-интересни и обхващащи всички сфери на живота ни. Нека да си пожелаем следващите празници в долината на розите на град Казанлък да продължат тази тенденция, да привличат все повече гости от нашата страна и от целия свят, които да имат възможността да се зарадват на това, което се случва в град Казанлък, това, което ние имаме и на което можем да се радваме ежедневно. Пожелавам ви да сте живи и здрави и да се насладим на последния празник от фестивала на розата. Днес е Еньов ден, 24 юни. Най-силният енергиен ден в годината. Християнската църква почита рождението на свети Йоанн Кръстител. Ярни край, за нас е той същински и прекрасен земен рай. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срозе плодове. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срози плодове. Напред цветя и рози, прекрасен аромат, напред усмивки нежни в топъл слънце град. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срози плодове. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срози плодове. А другето отреща за своята красота, разказва случки разни от древни времена. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срози плодове. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срози плодове. А послужа отреща за славни върхове, тя носят нашата слава от водни векове. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срози плодове. Хей, има красиви градове, но Казанлък е само за срози плодове. И сега ще видим какво ще направят много, много голям, много хубав венец. Сега те наредиха тези билки на земята и ще видим какво ще правят. На този голям венец, на Еньовия венец, задължително присъства билката Еньовче. А жените започват да играят хоро. Това се казва сключено хоро.
Играй се в пълно мълчание. Отправят молитви за откупване на тревите и билките от самодивите.